хвани тази моя магическа топка. Нашият приятел. Хвана, хвана. Не ми ти приятел, виж къде ме хвана. Ви човек. Какво? Направо си бъркнал вътре. Остави ме на мира. Йеле! Аз те пръскам в главата. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където аз и монстъра ще минаваме новото ниво, което е добавено в играта. И мога да ви кажа, че е брутално и съм сигурен, че ще ви хареса. Преди да започвам обаче, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зрите всеки ден. Искам тежко да го напънете този subscribe бутон, защото ни остават много малко до 500 000. А тогава аз и господин Shadow Fox ще си боядисваме косите. В какви цветове още не сме решили, но ще изберем. Още две важни новини. Едната е, че до вечера съм нажил в Twitch профилът ми, където ще играем в Minecraft сървъра ни с Shadow Fox-а, а след това ще играем и с монстъра в GTA и така нататък, няма да бързаме за никъде. А второто нещо е, че искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX, като ако нямате регистрация, може да се възползвате от него, защото при първоначален депозит може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, при втори депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Разбира се, ако сте под 18, не играйте казино, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Това добре. Изглежда брутално! Това изглежда като оная замък от първия филм на Шарек, човек. Без мост обаче. А, виж то, махай се. А, не! Лека бълък! Аз съм жив, ето тук оставам до края. Айде, чао. Приятна супер, игра. Стола се респауна, аз си го взема него. Дай да също... седна върху стола. Чакай, чакай, стой малко, стой, стой, стой. Дай ми да седна върху стола. Що? Аз мисля, че трябва да разчистим бокуците от тука. А това са чисто ли? Еми... аз лекия товар взимам. Ти взе най-безмисленото нещо, човек. Абе, това е цяла гигантска дупка, бе! Айде, пускам се вътре. Ще хва... ох, не успях да те хвана. Изчакай ме, бе, мизерник. Нямаше се, изстрелям сега от тук. Е, браш в... ух, мале! Лицето ми. Дъска на мех, мисля, че това... чакай тази дъска да се качим най-вероятно вътре. Къде е вътре? В това? В тази количка. Не, най-вероятно ето насам. Дали не трябваше да си взем стола с нас? Монстре, това прилича на гробница. Това е гигантски ковчег. Да, да, аз пак гробница. Чакай малко. Не е ковчег, не е ковчег, деформирано е, просто е камъняк. А, виж, трябва да го избутаме, за да си отворим вратата. А. Давай, бутай тази каручка. Отпред, отпред на каручка. Аз гребя, поблъсна дъската. Да, хубаво гребеш, ти по-скоро ми пречиш. Така. Давай, дръпни таз гигантска ручка. Това не е таранова се, това не е таран, трябва да си го отворим нормално. Така, ползваме дъската, за да се качим. Чакай. Ева тук. О, това може само напред всъщност. Басе, да. Ела тук, виж, ето тук трябва да се качим по някакъв начин. Виж, тук има ето тези неща, които може да ни, да ни послужат. Ела. Никога не ми казвай не мога, защото ще ме накараш да го направя. А, това може би, за да може дъската да я направим по-високо да отива. А, ако ги сложим едни върху други, дъската под тях и ще мога да се катерим. Аха. Не тук, на лошо място ще го сложим. Еми не знам. Чакай. Я помогни да дигнем от другата страна, защото не мога да го дигна сам. Чакай. Да го сложим върху това. Давай, давай, вдигай, вдигай. Пречи ти тялото. Ама мини отдолу, мини отдолу, мини отдолу. Чакай. Оп, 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 оп. Найс. Чакай, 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 аз ще го придържам да не падне. Чакай, дръж. Така даже по-високо отива. Ама изкриви го малко. Трябва ми направиш малко път, за да се кача. Ето отстрани можеш. Оп. Опа. Леле, буташ ме всичко. Стой. Стой. Давай, стоя. Държа, държа, държа. Еми, то пак не ми стигна по принцип. Стой, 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 давай, стой, стой. Глене! Остана, бе. Чакай малко, чакай. А, стой, не го пипай, не го пипай, така е добре. Стой, гледай какво ще направя. Абе, плазмуди и такъв. Ела тук, донеси ги. Ама аз съм почти горе. Не, ти трябва там да се качиш, оттам няма накъде да отидеш. Има накъде да отида. Има накъде, но няма смисъл, няма нужда. Ела тук. Абе. Къде си, бе, човек? Абе, чунгун мастия. Трис. Брат, чакай, дъската не може да застане. Стой. Сигурно, аз не мисля, че е така. Чакай, стой. Давай. А. Може да се изтреме така. Стой малко, я чакай. Чакай малко да... Давай, оп. Не стигнах.
още едно, още едно купче. Няма да стигне купчето. Ще стигне с две, ще стигне с две, ще стигне. Единият трябва да придържа дъската, да не се накланя твърде много и другия да мине. Кари купчето, а така. И как точно като дъската не стига до там? Не е нужно да стига, ние ще скочим от върха и... Чай, че съм фанал земята. Аз се чуваш, не мога върха. Ох, понякога тази игра ме напряга много. Леко не падне само. Леко. Ти го блъскаш. Брат, дебелата ти глава. Чакай. Ще го бутнем още. А, така. Стой сега. Ще те убия. Добре, те те давай. Давай. Брат, какво правиш? Давай дъската. Ма, може... стига, по принцип стига. Мога да те бутна отзад, да. Бутай. Само да се кача на камък. Аз ще стой, не мога да стигна. Готово. Давай. Чакай, блъскай напред. Блъскай. Аз ще скоча, ще скоча, ще скоча! Скочи го! Горе съм, горе съм. Добре. Така. Има още един стол, не знам за какво ни е този стол. И още един стол. Има и кука. Брат, трябва да се хвана на тази кука. Куката да се хванеш и да стигнеш до другата страна. Сигурен ли си? Бяло да е това. Добре, това е. Направих го. Добре, готово. Браво, са внимателно. Трябва да го оцелиш. Раз, два, три! Опа! Браво! Браво на вас е. Захапах ръчката. Айде! Мале как се прегърбил. Добре. Тежко е, тежък е това. Да, да, тежък е и затова го повдигнахме. Чай да се качи, да се воза, няма нужда да... А, монстърът, то сега ще падне количката. Леле, ние трябва да се качим горе! Монстърът, стой! Бях сгазен от количката. Еми, монстър изгоря. Въдица! Айде да ловим! Чакай, аз още не съм... Аз как ще стигна, ти трябва сам да го минаваш. Чакай. Искам да хвана риба. Хванах ли нещо? Маняк! Хвана магнит ли е това, какво е? Хвани го, не знам. Виж. Магическо е. Стига го, бега от мене. Го маха. Откачи бъдицата. Еми, откачи я да я дърпай. Не, мисля, че е вързано за въдицата. Давай напред. Най-вероятно ще ни потрябва. И знаеш какво? Чай да пусна въдицата, може и така да се откачи. Давай, държи, придържам с главата, да мога го вземеш. Да. Да. Добре го придържаш, подай го. Да ти го бутна. Готово, давай, качвай се. Опа. Давай, сега ти се качи, ти ще го вземеш. Чай, че ръката ми бъгна. Хвани тази моя магическа топка. Ох, каква голяма топка. А, даже я изпусна. Е, аз те оставих на тебе да се носиш ти. Брат, върицата. Върицата пъгна. Май сме на тук. Чакай ти. Аз не мога да... А, добре, взех си го, взех си го, взех си го. Върицата пъгна под земята, това е огромен проблем, май. Добре, качвам се тук да го поема. От високо. Еми няма, това трябва да остане. Жалко, топката ми. Ама може би ще ни трябва. Еми, не знам да го бяха направили да се откача. Леле, веригата се вдига. Чакай. Да, на веригата като съм. Стой. Има врата за отваряне. Абе чакай, аз ще пробвам едно нещо. Киманичим. Я? До къде ли ще стигна? Чакай, ти по коя хвана? О, влязах в тунела! Лявата или дясната? Лявата. Добре, аз стоям по дясната. То това са два май различни паркура, които трябва да минем. Не, аз стъкнах тука. Стъкнал съм! Васе, виж най-отгоре на веригата почти. Стъкнал съм, краката ми стърчат ли, какво става? Виж ме, тук съм на тебе. На тебе съм, на лявата верига. Не те виждам. Помощ! На моя храна няма никой, съжалявам. Помощ! Качи се по лявата, качи се по лявата. Чакай! Помогни ми. Тук виждам нещо за отваряне, монстъре. Васе, хвани лявата. Видях нещо за отваряне.
Върни я, бе! Аз не съм там вече! Върни се и я хвани. Така, отварям го това. Моля те. Помощ. Не разпавам майната му. Какво отворих? Ранчето. Май пусна някакъв огън от едната. Ага. Виж, това започва да мига там в червено. Отивам към червеното нещо. И сега се връщам сам. Ето има, така. Има врата. Чай да отворя. Отивам още нагоре. Ти монстър е дръпна ли нещо? Не, нищо не съм дръпал. Там има бутон, който трябва да... тук трябва да сложим... Монстър е, ти вътре във веригата ли влезе? Да. Ау. Не мога да се измъкнеш, трябва да разпалнеш. Ако ти мен ме разпалнеш, така мамка. А бие ще го това, слушай ме сега. Дърпаме, бутаме това. Трябва да вземем това на куката. Видях къде го слагаме. Е, тук в ляво трябва да го сложим по-надолу. Чакай. Е, от тук ще се кача. Да, да, от тук ама друг път. Ето ти дъска, лесна работа. Не, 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 ето намерих си път споко. Ти пастия дъски. Така, взех го, готово, къде трябва да го оставя? Без мен. Аз сам. Ето. Монстър, има си стълбички. Те са на друго място. Така. Добре. Слизаме тук. И какво? Ето тук горе на стълбите се качи. Охо, дай има едно място за вкарване. Вкарваме го. Е, сега тази врата ще се отвори, май. Вътре. А, това не е врата, май. Не, не е вътре. Видях. Казах. Влез. Що да си вземай на мен толкова? Шми. Айде, влизай. Добре, влезе. Едно от две активирахме, трябва ни още едно. От предното беше активирано до сега, какво стана? Що се деактивира? Защото сигурно лоднах чекпоинта. О, да, трябва пак да дръпнеш онова казан. Е, сега ще го дръпна. Какво каза? Какво каза? Чакай, искам аз да се пусна. Ти да летиш. Искам аз. Тук има... Това е много интересно, това е паркур част, май. Изчакай ме. Чакам. На грешно място. Айде, айде, излитаме, ние сме! Като умреш и то... Два, три! Уху! Мале, аз за малко нямаше да се кача. Има външен и вътрешен паркур. Аз опитах да направя външния паркур и паднах и ме разпална вътре, така че опитай се да го минеш. Аха. Без да падаш. Аз съм професионалист, спокойно. И сега тук какво да направя, аз не съм заклещен за винаги. Второ излитане. Готови за полет. Ле, чакай, че толкова ще ме вкара вътре, човек. Така, добре, малко по-сериозно сега. Не мога повярвам. Какво стана? Нищо. Те това е проблем, че нищо не стана. Добре. Правя го, монстъре. Не се притеснявай. То това отвън не е нужно, ти отвътре мога да се телепортираш, където си искаш. Не, аз съм длъжен да го направя отвън. Аз съм професионалист и ще го направя отвън. Професионален Shadow Hex. Да. Така. Добре, всичко е под контрол. Ето тук, значи се пъхат батериите. Ви намерим. А! Тук има някаква порта, монстъре. Ми... Камъни! О, тук трябва да се вкара нещо! Батерия! Намерих една. Така? А, трябва тук, аз знам къде е батерията, влези вътре. Ама тук има една външна. Аз сега я взех и сега ще я вкарам. Е, даде, трябва да я вкараш вътре тук при мен. Не, тук има друг слот. Вкарваме цялата батерия вътре. Намерих още една батерия, май. Аре, влез, бе. Брат, защо не иска да влезе? Не всичко иска да влиза навсякъде да си. Гледай, ще откача. Тия камъни, човек, ми бъркат здравето. Чай да ги разкарам. Аз наистина не знам какво се случва. О, още една батерия! Две батерии! Че трябва май... Едната трябва да ти я дам, нали? Чай. Брат.
Ще дойде. Влез, бе! Влез! Моля, бърка ми здравето, хващаме! Лудите ме хващат! Хубаво, че друго не те хваща. Човек, защо не са го направили да може... да влезе? А, влезе, разгиле, отвори се. Така. Взимам и другата. Чакай, че тя е много здраво заклещена. Боже! Добре. Идеално. Мале, той има много... Аз обаче намерих и една друга посока, която... А, Васе, здравей. Здравей, тук. Абе, ние сме говорили за едно и също, бе. Така, вкарвам. Готово. Чакай да дойда. Остана. Мини ще уби ме. Опа. А, идвам. Уу, ето е пътя готов. А, монстър е. Моля да се не падай пак. Добре. Айде насам. Пак столове. Само столове. Още от външната част на паркура имаме. Той имаше на другата страна също един с летене обаче. Ама аз това го направих. А. Оле-ле, това тук сега е малко по-трудно. А, можеш да го скипна от другата страна, аз бях от другата страна на края му. Така? Васе, моля те, върни се. Ох... Пани ме за главата, оправих се няма чин. Изака се там, а? Не, сега няма тук? Нищо. Е, как? Ти не е нужно да минаш отвънка, можеш отвътре да си го минеш ето така. По принцип. Ама ние нали сме истински маймуни, паркуристи. Така. Ей, там само няма батерия. Това май не е за батерия. Е, за батерия баш. А, да, за батерия, за батерия. А, начала, ето тук имаше един паркур. Брат, точно прострашно го продължа този. Чакай, не, ела тук, виж. Ама ние се върнахме в началото, виж да. Виж наляво, бе. Е, точно. Точно. Е, това го мин. Чакай. Не реку да ме путнеш. Как се прави този паркур? Монстъра, на къде трябва да отида? А, виж и там де ти изстрелва, там някъде. Мисля, че е на там. Ама това се прави от другата страна, точно откъдето бяхме. Що ме накара да вляза? А, не, от тази страна няма нищо. What the fuck? А, сигурен ли си, че не си изпуснал някъде да вкараш нещо? Знаеш, че имаме едно изпуснато за вкарване, ама не знам къде е то. А, браво! Ето, намерих го. Къде бе? Е, това ще го извадя. Защо ще го извадиш? И ще вкарам на друго място. А ти това, което трябва да направиш, ще да задържиш от вратата отворена с... А, ето бе, ето. Ще взема столбите, ще си направя вратата, да не мога да се затваря. Добре, вкарай го това нещо. Чай, че не мога го нацеля. Аха. Така, стой. Камъни. Камъни, столбе, всичко слагай. Е, това тук голямото, това е достатъчно. Лю, помогни ми, бе. Чеки, не ни трябва повече от това. Абе... Брат, това ще е тясно. Шумбъл, няма да е тясно. Добре. Вади. Давай. Взимай батерия. Чакай. Не си виждам ръката. Готово, хванах я. Имаме батерия. Получих ачивмент. Да. И сега гледай да не паднеш само. Няма бе, това... А! Мини през центъра по-хубо. Ти падна ли? Да. Леле! Оле боже! Ако тръгнеш да падаш, метни батерията. Аз по-скоро не я ще хвърля в лавата. То проблем е, че ръката ми пречи, виж какво прави ръката ми, човек. Не ме пипай! Отпирам те да не паднеш. Добре, направихме го. Айде, как хубаво стърчи напред и да вкара я директно. Айде, целия вътре. Влезе. Какво има за тази врата? Ще разберете обаче следващият път. Точно така, този епизод, понеже стана изключително дълъг, ще бъде разделен на две части. Ако искате да гледате втората част по-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!